Простих ти. Къде си, когато те няма? Аз исках да бъдеш до мен. Така ми е трудно да вярвам, че Господ е само с мен. Открих го тогава в тъмнината, Той сам ми подаде ръка. Поведе ме неиде в гората и с мене посрещна деня. Изправи ме Той на краката, изцапана цялата скал. Избърса от мене тъгата и ми каза да бъда султа. Изчезна в миг от очите. Останах в гората сама. Той бе опора в гърдите и шанса да бъда в света. Спомних си пътя към вкъщи. Тръгнах тогаз към дома. Вече не питам къде си. Простих ти тогава греха. Вода ако искаш, аз имам. Храна ако нямаш, ще дам. Ако търсиш къде да отидеш, отворена ще оставя врата. Аз всичко забравих. Не помня. За тебе добро ще тая. Деца сме ние всички на Бога. Простих ти и прощавай греха. Християна Рачева.